като тракийски дружества и като клуб на тракийско дружество на територията на община Сопот, нашия патрон е генерал Георги Вазов и генерал Георги Владимир Вазови, които имат много голям принос при освобождението на България и най-вече на Тракия. На Одринската крепост генерал Вазов е бил в центъра на битката, в центъра на превземането на Одринската крепост. Крепостта е била обсадена в продължение на цяла година и не са успяли съюзническите войски, които са били там на фронта, да я превземат. Само за 3 дни нашата армия, която, нали, водена от генерал Андреев беше мисла, да ни сбъркам името, но в центъра на битката, точно пред амбрузите на оръдията на турската армия, е бил изправен генерал Георги Вазов с една голяма част от хората, които стоят зад него при превземането на крепостта. Това са българските граждански формирования. Сега той самия е завършил фортификация в Русия и е бил вещ по въпроса на превземането на крепостта. Направил е такава тактика, в която когато, нали, стрелят оръдията, войниците, за да могат да се доближат и тя да бъде превзета крепостта, войниците залягат. След това, докато зареждат наново оръдията, притичват и тази тактика фактически дава възможност крепостта да бъде превзета. Българските опълченци, тракийци основно и от Македония естествено имало доброволци, са се били на нож. И това е един огромен, така да се каже, подвиг, защото те са воювали за България и се превзема крепостта. Владимир Вазов също е бил на този фронт, но той е бил тогава по-млад, нали, и не толкова може би опитен, но е участвал на източния фронт по времето на тези събития.